Здравейте, дами и господа, аз съм Иван Самарджиев и днес ще играем играта Happy Wheels. Ще видим кое ниво ще ми хареса като име. Може да не е оценено, изобщо даже 0, но какво пък, това може на мен да ми е интересно. Да започнем. Това се хвана. О, да се пълно. Сигурно се чуете, защо съм без звук. Без звук съм, защото на мен много ми шуме. Но ако искате звук, когато правя друг клип, в коментарите напишете, че искате, когато правя друг клип на CPU, да пусна звука. О, сега ще има бум. Готови? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, бум! Няма бум. Мисля, че ще има. Сега вече ще има. 1, 2, 3... ето, има бум. Втория път има бум. Сега какво ли ще стане, като докопам тия копчета. Да, се кача. То е ясно. Как се бух. Ама... не знам. Аз съм дом с стрелките изобщо. О, сега сигурно ще падна. Сигурно. И може да не чакай, може да чакайте, може да ми се... да стане дори така се лойте като някакъв педал. Забелязахте ли? Санджаката както се дигнал като някакъв приключенец. И кара, например, уху! Не знам. Е тъпо, само да стрелтичката. Това е някакво съкръщение. Това пичат в колелото. Коли ще направя? Трябва да взема всички момици. Но това не ми харесва. Да, всички момици. Трябва да взема. Не ми се прави сега. Това. Дълго. Само да кажа, защото някои понякога се чудят как се пуска героя. Знаете, че той се спуска с Z. С тази буква Z. Който човек най-много ми харесва,
за дядката, за този дядка и за този Хикс. За тия, които не харесват никой, да напишат буквата В. Кити да ме ударят. Който обратно, който ударят. Ома гуес! Ау, умрях! Зайди, синко! Тати, къде си? Тук. Еми аз умрях, тати, какво се оправдаваш? Митка. Ако ще спадне, или не трябва да се сберем, сега видим. Да, плани се пичат хеликоптера. Закуря това, защото е отиднал в ямата. Сводото. Опусна след това. Не го видях сводото. Това е почти главните. Ще ми стигат мечовете. На кой пич ще ми се пади сега? Пак същия пич. Те да отпади. Бите, чак, съжалявам. Опа, да не ме удари. Пускайте палци да не ме удари. Няма ме удари. Спокойно. Не се притеснявайте. Вие това ще ме много готино, ако вземат всичките мечове и хвърля върху всичките. Например, и така хвърля всичките мечове и те да полетят с другите и да отидат на някой близки. Ами да, тук малко бавно заради нещо ми се бъгна. Така че... Аз мисля да изиграя още малко нива. Мисля да изиграя всъщност... Аз ще да видя. Добре. Много. Наверное, да еще не зайду. О, тук вижте. Точно. Мисля, че да изигра още едно демо. Стопка е. Аз обичам това. Не знам да е от тия готини стопка. Yes. Yes. Пробвам. Там го има някаква машина. Едва си. Ти бал. Папа, не ми спадна нищо. Оживявай. Ама не мога. Так. Да. Това мисля за епизода. Да, това е епизода. Благодаря, че ме гледахте. От мен, чао!